Това е българското знаме. Това си ти. Това е твоя клан. Има и хора, които дори не знаят какво е клан. Хора, ние сме потънали. Кораба потъва. Титаник. Всички знаят какво се случва с Титаник. Той потъва. Ще ви кажа нещо. Точно това искат те. Ние да потънем. То се случва. Защо ли? Защото има разделение. Това искат точно те. Ние сме слаб народ. В момента сме слаб народ, но иначе сме доста силен народ. И то е вътре в нас това. Хора, може да се нареждаме. Може да се бием. Може да сме всякакви. Но ние сме си наши. Но всеки един от нас вече знае какво се случва. Ние се пръскаме и няма да има наши. Създал съм духовна школа, която с тази школа ще пробудя една част. Колкото събудя, това е голям плюс не за мен, не за теб. Прави го за цял народ. Готов съм да умра за нашата държава. Ние сме си наши. Хора, в училищата ви дават учебници. Задачи, които не ви трябват в този живот. За да ви затъпяват. Трябва ви духовни учебници. За да можеш да си повдигнеш духа, защото те точно това искат. Искат духът ти да е слаб, да не знаеш кой си. Те изтриват паметта ти. Събуди се! Свобода или смърт.